Здравейте! Горе Свинг, подкаст, епизод 4. Специалният гост за нас, за мен, този епизод, Васил Хаджигрудев, басиста на моята група Горе Свинг. Нещо, което съм го казвал на него, не се сещам на много хора да съм го казвал обаче, е как започнахме да свириме с него в Горе Свинг. Първоначално идеята ми беше, след като с Александър Лозаров свирихме в Мишел, този клуб в Созопол, където се свири всяко лято джаз музика всеки ден. И там отидохме да свирим с Мишо Иванов, контрабас, Александър Лозаров и свирихме трио, беше много хубаво и аз си казах, що да не си направя една група, в която да свириме неща, които са като стандарти, само че аз съм ги написал, които вдъхновени на стандарти. И тогава си говорихме, тогава ли беше или след това, сега не се сещам, с Александър и той ми каза, Стефчо, знаеш, че с Васко много по-добре звучиш, все едно свириш много по-хубаво. Което може би ако слушате сега разговор, ще разберете защо. И аз обаче въпреки това, аз бях решил, че трябва да свириме с Мишо, защото свирили сме, там било готино и то, когато нещо работи, за какво променяш? А и неизвестното винаги трябва да се страхуваме от него. И се обадих на Мишо, обаче точно на първата дата, която бях запазил, от Мишо не можеше и си казах, добре, да се обадим на Васко. И така си остана вече повече от 7-8 години, вече 7-8 години свириме с него заедно. Имаме 3 албума, това означава по албум на 2 години, 6 и една може би подготовка 7, може би 6-7 години сме вече група Горе Свинг. Така че, сега започваме. Васил Хаджигрудев, Горе Свинг, подкаст, епизод 4. Здравей, Васил Хаджигрудев. По стара традиция вече се поздравяме така. Приятно ми е. Стара традиция като едно време. Да. Как си днес? Добре ли се чувстваш? Да. Тук чайчета, малко коледно настроение. Да, ето. Красива чаша с чай от смокинови листа. Смокинови листа, много полезен за кръвната захар. Открихме наскоро. Васко, аз те поканих, както ти казах и на нашия предварителен разговор преди седмица-две, когато трябваше да запишем този епизод, обаче имахме леки технически затруднения. И важни ангажименти. Повече. Честит рожден ден на Дюкян Меломан. Колко години бяха? 30. 30 свихме с Васко на рождения ден на Дюкян Меломан и затова не можахме да направим, когато трябваше на предишния епизод. Това, което ти казах, че си бяхме говорили с тебе, ние често си говориме, но това, което ти ми беше споменал един път, ми направи впечатление, когато дойдох у вас в градината и видях една ръка от мрамор там, която ти каза, че ти си я направил. И аз мислих, това как прилича на вас на ръката и ти после каза, това аз съм си го направил. И така разказа ми. И ми каза само, то също като контрабаса да свириш. И аз те разбрах тогава, обаче това, което ти казах и после е, че всъщност може би някой човек, ако му кажеш това, няма да те разбере, ако не се е занимавала повече с музиката. Може и оттам да започне да ни кажеш, какво имаш предвид под това? Какво влагаш ти в това? Същото е като контрабас, защото на майка ми, ако го кажеш, ще каже това. Не е също. Нищо общо няма къде е. Едното да чукаш мрамор, да, другото да свириш. Чукаш струни. Да, пак. Да. Същото е всички такива дисциплини човешки, общо взето, идват от едно място и изискват едни и същи неща, изискват внимание, изискват някаква сръчност, някакъв вид интелигентност изискват, защото има най-различни видове интелигентност. Аз не ги знам, но знам за това, че има... Да, чува си, да, и аз така бях чува. Математическа, музикална, не знам си каква, има си интелигентност. И вярвам в това, защото от опита ми показва, че верно може и да има такива интелигентности. И двете неща изискват някакъв вид една и съща интелигентност. Тя естествено не е музикална специално за мрамора, макар че и там като обработваш е добре да са периодични и равномерни движения, което пак е някакъв бит, пак е някаква музикална. Значи и на такова по-буквално ниво има. И на буквално ниво, да. Така че трябва да сръчност. Всички неща, които се изискват сръчност, трябва в крайна сметка да си анализираш и да си усетиш тялото как работи. И дали ще е барабани или хирургия или обущарство, каквото и да е,
не тая развита същност е като си обърнеш внимание как ти работят крайниците и каква е връзката между мозък и ръце и очи и слух. Да. Някакви такива основни базисни неща, които са... Фина моторика, както учат децата в детската градина, примерно. Да. Аз имам малко там опит с това. Това е интересно, че кажеш интелигентност. Аз също ти казах, че си гледал сега скоро разговора с Биляна предишния епизод. Да. Да. Аз много уважавам това подкаст. Знам, ти си човек, който всеки път ми казва, че гледа всеки епизод. Да. Дори с малко закъснение, което е. Дори Кумъни и Стефан Врачански, който каза, че гледа всеки епизод, не съм сигурен дали е гледал третия Стефчо. Той си преценява, да, какво си прави. Но и тя, когато си говорихме, натам отиде разговора за това, че писането като занаят, тя даже, благодаря ти Биляна, предложи всеки епизод да има заглавие, защото преди това пишех Горе Суинк подкаст епизод 1, 2, 3. Нали. Тя каза, може би е по-добре да напишеш и заглавието, да знаят хората за какво си говориш. За какво си говорите, що не бъде този музиката като занаят или там нещо беше, забрах какво беше. Но обединяващото, нали, като занаят. Но това, което ти каза, ти започна, то предполага всъщност това, което ти завърши, че е занаят. Нали? Мрамор, скулптура, свирене, музика, хирург. Нали? То си е занаят. Занаят, да. Но ти започна с това, че е интелигентност. Някакъв вид интелигентност. Да. Между занаят и интелигентност. Има ли някаква връзка? Защото моята асоциация, като казвам и предполагам на повече хора, казват, занаят е етъра, габрово, лъжици, нали? И е малко такова... То пак е същото. Той музиката пак е тъпани гайда на сватбата, заедно с... нали, да, по принцип там до там. Но е по-сложна връзката да го направиш като... в смисъл с... Разбираш, какво съм казал? Занаят е по-скоро си го представиш нещо, което правиш с ръцете си. Това ти свършиш с него. Докато интелигентност е малко по-абстрактното нещо все едно. Да, разбирам те. Един вид, даже има го това, че ти е вродено, може би. В смисъл, имаш такъв талант. Виж, това е много абстрактна и дълбока тази тема. Дали е вродена, дали не. Да. Не знам. Но и финната моторика, според мен, тя е вродена до някаква степен, но и до някаква степен интелигентност. Финната моторика. Защото и двамата знаем, че музиканти, които нямат развита финна моторика, не стават. Нали? Да. Не могат да държат ритъм или нещо не се получава. Като не се получава, това не е защото не се упражняват, просто нямате тази интелигентност, според мен. Тоест ти в интелигентност влагаш и това, което ти е вродено, едва имаш то талант, да кажем. Защото пък друга такава история, която ние си разказвам... Извинявай, ще прекъсна нещо. Да, кажи, тук си знал да прекъсваш. Да. Например, на мен ми е... Въпреки, че съм естествено всеки от всички поколения, по-млади от 40, да кажем, постоянно сме на устройства и компютри, какво ли не. И естествено, мен ми се е случило да пиша някакви кодове дребни, да инсталирам някакви неща по-сложни или каквото и да е. Отивам на там, че ми е абсолютно неприятно и не желая да го правя. И може би аз нямам тая интелигентност, въпреки че съм се научил до някъде. Дигиталната се едно. Дигиталната, да. Нямам никакво търпение с това. Защото хората, които, да кажем, се опитват да свирят някакъв инструмент и виждат, че може би няма търпението това да положат усилия да стигнат до някъде с фината моторика, може би те, защото им липсва тая интелигентност, както на мен ми липсва другата интелигентност, за която аз нямам търпение, дори нямам желание да имам търпение. Значи един вид таланта или вродената интелигентност е свързана с това желанието да му делиш време. Да. И способността по-скоро да концентрирано да му делиш време на това нещо, което правиш. Да, това е... Аз се замислих, защото като бяхме деца с братовчет ми, много си рисувахме и си правихме човечета, защото бяха бедни години, нали, нямаше да си купиш истински такива войници пластмасови да си играете, нали, индианци. Ние си ги рисуваме и си играем после такова. И той много по-хубаво рисуваше от мен, винаги всички неща. Дори ако сравниш, ти мога да кажеш, човек мога да каже, да, ма той е по-голям от тебе, нали, може би за това. Обаче, нали, ние с
течение на времето аз примерно съм бил на 10, той на 15, аз съм бил на 15, той на 20. Начинът, по който аз съм рисувал на 15, сравнен с начинът, по който той рисувал на 15, нищо общо. То си личи, че нали, качеството си личи различно, въпреки че сме положили еднакво усилие в този период от време. И пак да сетиха за твоята история с ти. Нали, архитектура беше кандидатствал още много давно. Да, много. И що не беше? Да разкажеш и ти, ако не те е срам. Не. Да, аз това за гордост при мен е това. Какво стана там? То пак е същата линия малко, май. Пак е същата линия, да. За архитектура, тези, които сега не знам как, това беше при толкова време, аз бях веднага след гимназията. Не знам, може би е с матури нещо. Да, нещо матури, не знам какво е. Но тогава имаше 3 изпита по рисуване, цветна задача, някакво купче и капитал трябва да рисуваш и математика. И аз и трите изпита по рисуване имах 5,50 и 5 и някаква висока оценка, а на математиката 2 чиста. И ми трябваше... и ми трябваше съвсем, мисля, 3 да имам. 2,50, примерно, нещо да съм направил. Защото аз имам приятели, които кандидатстваха и те си завършиха архитектури с ученици. Бойто, Мути. И те... Аз от тях знам и защото от други хора също, че това с рисуването на тях, това им е най-трудното. В смисъл да изкараш 3-4, а вече математиката нещо там да изкараш на 3 и имаш мисъл 4-5 да изкараш е окей, не е то. Да. Но ето ти си изкарал шестица почти пълна на рисуването, кажеш, математиката, дигиталните устройства. Да, чиста 2, да. Са те спре... Въпреки, че не, като да не съм полагал усилия. Да, иначе... Не, по-скоро да, аз съм сега с времето си давам сметка, че аз полагах усилия, но повърхностни. Тоест аз нямах никакъв стремеж наистина да го запомня това как работи математически нещата и да го интернализирам, как се казва. Да стане част от теб. Да стане част от мен, да. Никакво усилие не положих в тая посока. Докато рисуването беше точно обратното. Мен само това ме интересуваше. Да. Ти сега рисуваш, че даже имаш алтернативна Инстаграм страница. Да. Мисля, алтернативна, защото е втора. Е голяма скоба. Тоест малка скоба. Малка скоба. Аз съм много хубава, може да... Добре, ти си знаеш. Да. Но да, продължаваш да рисуваш, смисъл, от известно време пак се почвам повече. Отскоро, т.е. да. То преди дълго време на нищо не правих, но отскоро да. И това също е интересно. Примерно, ако спреш да свириш на контрабас за 2 месеца, това си говорихме сега в понеделник на джема. Ако спреш да свириш, колко време трябва да спреш да свириш на контрабас, да спреват, да изчезнат мазолите и да почне кръвта отново да тече? Може би 2 месеца, да. Някъде, да. Защото... 1 месец... аз най-много съм спирал на практика за 2-3 седмици. И се усеща. Да, май това беше най-голям период. 2-3 седмици и усеща се, но сам аз мога да си го усетя. Но това просто, че не ти падат... Не, имам предвид като това мазолите на пръстите. Да, мазолите вече след 2 месеца сигурно ще паднат. Да. И нещо друго, което не правя, което всички контрабасисти най-вероятно не правят, е да плуват басейни. Защото ти умекват. Умеква, да. Морето не умеква заради солта, не знам, някаква мистерия. Морето не... обаче в басейна и 10 минути да седя и всичко гъбясо и става меко, отвратително. Не ходя на басейн. Не ме канете на басейн. Въпрос за... Освен ако не сте много наброй по-бански. Въпрос за 5000 лева в Стани богат. Какво не правят басистите, контрабасистите? Мислята ми, че на контрабас, ако спреш да свириш 2-3 месеца, след това ще усетиш някаква трудност. Същото с рисуването, защото ти сигурно си спял да рисуваш за по-дълго време, отколкото да рисуваш. Години, да. Обаче въпреки това, тя да рисуваш, след това ми направи впечатление. Арнао го познавам така, аз не мога да рисувам някой да се познае, че е той. А ти не просто го рисуваш ми, той даже Арнао май си го е сложил в... Да, Арнао, аз съм вече... В рамка. Аз съм вече рамкиран художник. По стените на приятели. В смисъл, ти как го усети това тогава? Как го усети това да почнеш да рисуваш отново? Не мога да ти отговоря. Не знам. Просто ти дойде, така един ден си каза да си рисуваш. Да. Бро, това е готино. За рисуването не мога да ти кажа. Това е нещо, нищо не означава за мен специално за рисуването. Не може кой знае какво да каже. Да, бе, но мога да ти кажа мрамора как започнах. Сега никой не знае сигурно, че правим някакви мраморни неща. Толкова в началото, че почти няма значение, но за мен имат огромно значение. Харесва ми обаче как рисуването е...
Значение. Обаче, аз не че правя нещо, т.е. рисуването си го правиш. Да. Добре, това пак. Затваряме тази малка скоба и се насочваме обратно към мрамора. Да. В двора с Теодора, с жена ми, която много обичам, решихме да си сложим статуя някаква, съвсем помпозно. И аз никога не съм имал досег до мисълта за статуи или нещо, такъв тип скулптура. Смисъл да имаш или да правиш? Не, да изобщо да се наслаждавам. Да, непознато ти е като естетическо усещане. Да, точно така. Непознато ми е като естетическо усещане. И започнах да търся, естествено в интернет, къде другаде. И оказа се, че просто няма откъде да се вземат. Трябва, не знам какъв процес точно да си закупиш истинска статуя. Те са, ако са наистина истински, са ужасно скъпи, някакви десетки хиляди левове. Да. И изведнъж аз го усетих, в смисъл усетих го толкова реално, все едно в момента го правя, че аз мога да си направя статуя от мрамор. И отидох при човека, който направи надгробния паметник на камък на баща ми, който беше единственият човек от целия ми кръгозор, който познавах да прави нещо от камък. Да. И естествено отидох при него, питах го и той ми даде насоки, даде ми някакви парченца и започнах. И сега изведнъж това е много важно за мен, въпреки че нищо не е, нали? Но да. Правиш в смисъл, правиш, за да направиш ръка, според мен не е... Да, не е лесно. Не е малко, да. Мене това ми е, което така както и започнахме, ако може така малко и да се върна назад в нашето познанство. Защото ние се познаваме ние на практика се познаваме от Гронинген. Нали така? Ние преди това не сме се виждали в България, защото не си спомням. Навлязал в музикалните среди, не че съм бил преди това много аз в музикалните среди в България, преди да замина за Холандия, ама след това... Аз навлязох 2006-2007 някъде. Ние 2009 може би да сме започнали, да сме заминали за Холандия с Сашко и Лили. Да. Ама... Да, то е достатъчно, нали, тук къде се видим. Да, почва сме се разминали там по майсторски класове на Милчо Левиев, не сме се срещали. Не сме се... Аз тъкто се тръгнал, ти си, нали, започнал да ходиш на тях. И в Хронинген, това, което беше нашето всички, имаше много свобода. Да. Това, особено като съм чувал някакви разкази за Амстердам, Роттердам и други места по света. И Ден Хаг. Да. Нали, строги, някакви там дисциплинирани хора. Jazz Police. Да, свири стандарти. Чарли Паркър, всички слова. При нас беше Стив Алтенбърг на първи рък ми каза play good. Това му беше съвета. Там по шофеч са. Зелено. Да, червено. Това зелено ли е? Това зелено е, че аз не знам нагоре, надолу ли е, какво е. Да, той зелено, червено. Помня още, това ми е на майнер 37 степен, това септа корда в мажорното съзвучие. Залез на морето. И сега всеки път, като си го изсвири, и си представям, Стив, стата и залеза на морето, едно сънска оранжева вода. То има някакви плюсове в това. Мисълта ми е, че там всеки едва ли не, така с го усещам, си появява характера много в начина, по който се развива. И това, което ми беше направило в тебе впечатление, по-скоро и сега, като се върна назад, такова, че ти там сякаш имаше малко повече, точно повече свободата да беше привлякла. Имаше един джем сешън към края ли беше, кога беше то, в Костер ли беше? Имаше един ден седмицата. В Костер, това с Чилинг. Чилинг квартет, да. Да, с квартет с Зив, Лафи и Мигел. Да. Ние тогава не знам кой го уреди това, май Мигел или Зив, не си спомням. Но имахме гиг всеки четвъртък. Всеки четвъртък беше, да. И то беше някакъв сешън. Аз верно, че беше джем беше, верно, че беше сешън. Джем, ама за всеки четвъртък се бяхме говорили всеки от нас да напише ново парче. И естествено, то за една седмица, какво да напишеш? Някакви 5 такта, някакво абстрактно, я завършиш нещо, я не. Но това се свири. Без значение какво си написал, свири се. Да. Това ли беше, целта ли беше да бъде такова по-фриарско, free just finish, или просто така се получаваше заради тази концепция да пишеш всяка седмица? По-скоро така мислили ли сте го изобщо или... Не. Не. В този смисъл, твой начин като научене да свириш на баса
има ли го това, нали, като... Моля да кажеш, че е систематичен? Не. Или е по... Ужас, аз съм отвратителен ученик. Като цяло с рисуването и математиката. Да. Не. Моят изобщо целият ми път с баса е само трънлив, както погледна назад. Но това явно дава резултат. Да. Какво значи трънлив? Как е? Я кажи как си... Аз принципно избягвам тук в този интелектуален подкаст. Шегувам се. То път наистина се шегувам, защото интелектуално. Какво е интелектуалното, човек? В смисъл... Не знам. Не вика Ангел. Много знаековци, дето няма някаква интелигентност. Съм го запомнил от едно време, още като бях студент на Нова Руси, викаше някакви хора седат, идват там да слушат джаз, просто за да се чеше те така. С лявата ръка за дясното ухо, нали, нещо такова. Да, в смисъл, това е малко, особено тук в софийските кръгове, е малко надценено това. Цено да си интелектуален, трябва да си сноп. Нали? Това малко ме... Не само софийските, това е цял свят е такова. Това е нещо човешко, човешка черта. Всеки иска да е повече от другия. Да, малко едно, с това, което прави или това, което слуша или това нещо. Да. И да е нещо по... Мисълта е, че не толкова заради някаква дълбочина, а по-скоро, понеже повечето хора си го разказват това, така не че в някакви интервюта, като тиш в Дарик Радио, като тиш в Jazz FM, нали, Светлю те пита, Таня те пита там, нали, някакви такива въпроси. Как започна да свириш, нали, Ама сега като каза, защо определяш твоя път като трънлив с баса? Моли да... Какво влагаш в това нещо? Като трънлив? Защото е труден някакси, по трудния начин се ми се струва, че съм ги научил на всички неща. Тоест не е някой ти даде някаква система и ти каже, Васко, упражнявай си долу. Да, мен някой, който ми даде система, аз не му вярвам. Това е интересно, да. Това е трудното, че съм просто лош ученик, може би. Това е точно обратното на това, което пък аз примерно, като бях в Хрониген и Стив Алтенбърг първи урок започва, в са тук, дясна, лява, дясна, викам, тук ще се почва от началото. Този човек трябва да му вярвам напълно. Аз пък имам обратното, аз пък им се доверявам на хората, може би твърде много, нали, като учител и започвам даже да подражавам прекалено много. И аз подражавам. Да, не, сега с годините, честно ти кажа... Но имам нужда от система, разбираш, някой да ми даде някаква система и се доверявам на тази система. Това е супер, поздравления. Твоето пък мен впечатлява това, което ти правиш, така че поздравления на тебе. И какво кажеш? На две неща... Трудно ми е систематично да правя нещо, понеже аз съм... винаги съм бил такъв. Много бързо ми става скучно дадено нещо. И сменям 1000 неща. Малко едно, малко друго. И винаги съм бил така и в музикално отношение, и в свирането с контрабаса, и какво ли не. И какво ли не съм минал. Какви ли не неща са интересни. Системи, какви неща са ми били интересни и кой ли не съм слушал. Но никой не съм, но нито една система не съм следял дългосрочно и целенасочено. Взимал съм си каквото ме интересува до някъде и това е. Имаш ли това още по-дълбоко в кухнята на музиката? Има ли си такава ситуация, дето да свириш нещо, обаче да знаеш, че да го свириш механично и си кажеш, аз и свираш го, свириш концерт, после се чуваш и си това няма нищо общо с това, което аз исках да направя. В смисъл... Не, знаеш що? Що? Защото това, което кажеш, че ти се доверяваш на някой, аз също се доверявам, но се доверявам на някакви хора, които наистина са някакви авторитети за мен. Да. Като примерно Майлс Дейвис или всичките интервюта, които сме гледали всички на музиканти, които полу говорят сериозно, полу се ебават и пускат някакви шегички. Аз това го взимам много на сериозно. Да, и какво искаш да кажеш? В смисъл, че най-големите клишета, които уж всеки ги знае, но реално така, като гледам и слушам и свира с много хора, всъщност не всеки ги прилага. Да. Сега, не мога да ги изреда. Нали, но в какво искаш да кажеш? Искам да кажа, примерно не свири твърде много. Ако не знаеш какво да свириш, не свири. Това май аз го казваше. Да. И аз това съм го запомнил и ми е абсолютно и принтирано тук в главата. И аз знам, че ако не знам какво да свира, не свира.
И не се опитваш... И не се опитвам да измисля нещо да каканижа, както правят много огромна част от хората, между другото. Както, в смисъл, знаеш нещо и да си го изсвириш. Да, или знам нещо и да си го изсвира и ред такива други съвети, които изглеждат като... Не знам, всичките музиканти. Да, бе, ти можеш да си го кажеш, защото хората, дето не свират, те не го знаят. Това и за тях е някакво такова, нали, може си конкретен. Нали, примерно това е да кажеш, ако не чуваш нещо или не знаеш какво да свириш, не го свири. Да. Защото това е... Примерно, аз какво казвам на Колтрейн, му се оплакал Колтрейн, че не мога да спре, супер дълго свири, не мога да спре, и аз му казал, просто си извади си мущука от устата. Да. Или това, което Паралф Питърсън ни казваше за Тони... Какво кажеш? Мущука. Да, малко там е мущук. Мисля, че е мущук сега. Аз мога да си хапна на живо бисквитки. Може, това са на Теди бисквитките, така че имаме и от местната пекарна, ама те когато решат да ни спонсорират тогава. Какво беше? За какво става? Майлс? Ралф казаше, пуска ни някакво видео на Тони Уилямс свири барабани соло и вика, виж го как диша. Защото, нали, проблема на барабаните в това отношение е, че не можеш да си извадиш мъщук от устата, защото нямаш мисля, ти можеш да си каканижиш до безкрай без да се... Това е проблема на китаристите, които намалят звука и пред телевизора. Да, намалят звука, това е готино, да. Или това винаги тук действа това. Аз го разбирам, защото аз също бих го правил това. Да, бе, то и аз го правя. И ми е било трудно и дори той сега още ми е трудно. Просто питах се за това, сега ми дойде, защото на мен ми е трудно и аз съм се хващал особено до много скоро даже. Съм се усещал, че просто почвам да свира, когато ми стане трудно, почвам да свира повече. Или да натискам, което за барабаните, защото то е и различна функцията на инструментите. Въпреки че нашата е много близка, нали? Да. Нали? Но барабаните все едно са метронома. Това ако нямаш свириш, нали, с хора, всички слушат тебе. И в един момент, когато усетиш несигурност в нещото, трябва ти да си то, който е сигурен. И много дълго време, точно понеже имам някакви неща в ръцете си, които аз си знам, аз си мисля, че трябва да ги свира все едно, разбираш, и не мога да обърна внимание толкова много на това, което се случва. Да. Да направиш тази връзка между да знаеш дали нещо трябва да изсвириш или не трябва да изсвириш, което ти кажеш. Едно, аз го имах този проблем много време, да не мога да се чуя отстрани и да не мога да чуя и хората около мене. Аз съм имал този проблем да не мога да се чуя мен отстрани. Да. И го реших много лесно. Как го реши? Реших го... Щом лесно. Да, лесно го реших. Я си хапна тук бисквитките. Реших го като разбрах, че не трябва изобщо да се слушам. Тоест аз гледам като свиря да съм като слушател, който си е пуснал албум. Това си говорихме с Александър Лозаров в първия епизод. И аз себе си изобщо не слушам останалите. И до такава степен, го разбрах това, че работи, че започнах да се упражнявам по този начин. Как се упражняваш по начин? Като свиря, примерно, компонирам четвъртини, някакъв свинг, и солиста свири соло. И аз слушам неговото соло и се опитвам, като чуя някаква фраза, която е по-конкретна, се опитам тая фраза да изправя в четвъртини и да му я изсвиря като акомпанимент. Тоест, това е интересно. Трудно чува се понякога. И аз свиря да. Да, това малко по-трябва да се слуша. Аз чувствам това, което го кажеш. Сещам се, че ще го правиш, ама не съм се замислял. Разбираш, защото ти когато свириш, когато е лудницата, осънахте някакво по-бързо нещо, Митко свири Димитър Долев. Свири някакво бързо соло, Долники, Арнал, и то не се чува, обаче има нещо, което звучи като едно. И това... И това, между другото, като слушам солиста какво прави, това означава, че аз изобщо не трябва да мисля, изобщо нямам никаква мисъл, почти естествено. Има хиляди цетки и опити, какво ли не. Да. Но не мисля за моята собствена бас и не какво аз да свира. Аз просто едва ли не го копирам. Аз съм негов не сянка, по-скоро не знам какво. Да. А пък аз слушам тебе една много баса, за да
Все едно ти мене ме водиш. Ти това замисля ли са, кое трябва да води барабаните или баса? Ако има някой, който води като пулсация. Ти усещаш, чуеш ли се за това въпрос? Не. Супер, браво, готино. Защото аз, Кой трябва да води всъщност? когато аз свиря с записи, то никой не води, май. да, ама чисто психологически. Нали, да. Защото когато аз свиря с записи, знам, че ти го правиш, свириш с записи, нали? Това всеки трябва да го прави. Независимо стила, дали си е джаз или кънтри, или поп, или метал. И аз за джаз специално, нали, другите стилове, особено тия, които са записани по клик, нали, и е по-ясно какво става, нали, по-малко информация се случва за единица време. Може да слушаш и различни неща. Може да слушаш вокала, може да слушаш китара, примерно като слушаш металика, някой парче, съвсем спокойно може да слушаш китарата, ти ако тръгнеш да слушаш баса там, да го отделиш от китарата. Има албуми, дето даже няма и бас. Justice for All няма бас. Но в джаза така съм свикнал, така, нали, Ралф също ни беше казал и всички там. И слушаш само бас, ти трябва да си свързан с баса. И аз един път викам, добре ли, Ралф, ами ако не мога да чуя баса много добре, нали, какво е следва, или нещо стане баса спре да свири, какво да слушаш, нали? И той вика, не бе, вика, ти слушаш всичко през цялото време. Просто баса ти е малко по-внимателно, нали? Да. Но не слушаш барабаните, нали? Ти се носи, като свириш, той им беше пуска примерно So What, нали, на Майлз Дейвис и вика, сега свири така, все едно трябва да вземеш гига на Джимми Коп. Едно ти си, нали, записа, ти трябва да свириш. И това за какво почнахме да го говорим? Не знам, интересно, довърши си. Така стана повече. За това кой води. В този смисъл аз съм се замислил, че мене ако ми спрат баса в един... Сега вече мисля, че не е толкова проблем. Пак както казваше Ралф, на този въпрос, какво стане ако спре баса? Представиш си го, почти ти го пееш в главата, нещо там измислиш някаква бас линия. Вече ти си слушал толкова много бас линии, че можеш да представиш някаква, нали? Точно така, да. Но на мен, примерно, това, което котвата ми е баса. Сега дали аз го вода него или той мене, това не е толкова, нали? Но това е което аз трябва, нали, да слушам. Може би за мен е райда. Ама не е точно така. Не, нещо, да. В смисъл това, което ти казва, че слушаш солиста, да си направиш, нали... Не знам кой води. Точно всички, според мен, никой не води. Като свирим има някакъв общ център тук, някакво темпо и на практика никой не го свири, обаче е там. Ето, това е, да, както каже Кърт Лайс, everything relates to one. Да, това според мен реално е така, да. Мен е пример такъв за запис, усещаш Unity на Лари Янг, то албум с Уди Шоу и Джо Хендерсън и Елвин. Да. И там имат няколко парчета, дето свират, може би само едно всъщност, дето свират дуо само, защото, нали, Лари Янг той свири на орган и си свири баса, пианото и Елвин свири на барабани. Но и като цяло сцена, като слушаш баса и барабаните, това е така, всички трябва да са заедно, като юмрук, нали, такова, това модерният джаз, който всичко е, нали, едва ли не по грит направено. И ако не си го направят така, презаписват 5 пъти, нали, един и същи албум, слушаш го този албум и ти чуваш как те са баса и барабаните като фония виц, нали. Да, точно така. Аз това го чух, знаеш къде е? In and Out на Джо Хендерсън, там си Ричард Дейвис. Забрах кой беше барабанист. In and Out с това парче, Short Story там ли беше? Да. Там е Елвин. Елвин ли? Да. Елвин Ричард Дейвис. Вау, да. Велико. Но както и да е, те са нищо общо няма. Нищо общо, не? Да. Така са през цялото време. Обаче е гениално. Да, нямат нито една четвъртина почти. Не нито една, но... Да. Обаче гениално. Защото има драйв. Защото има посока. И защото има едно. И всеки от тях може би те може да си имат собствено усещане за това къде точно трябва да е бита, но всеки от тях е достатъчно... Случва ли се това да свириш в някой, защото ние като барабан и бас обикновено свириме в някой групата. Мисля, ние сме сайдмени. Да, много повечето време. Нали? Случва ли се това усещане, ако лидера на групата не е сигурен, да се усещаш ти несигурен? Чисто така, даже дори да е, нали, даже и не музикално, и той може да знаеш кое искам да кажа. Примерно някой е написал някакво парче, обаче не знае тук са бето два пъти имат някакъв так накрая, имат два добавени такта, които обаче се появяват един път ги няма, обаче той не го е мислил толкова кога ще е това. И ти го усещаш, че той е несигурен в това, дори без да си видял нотите и още преди да започнете да свирите и сега има някакво напрежение такова. Има ли си такива? Замисля ли се за това нещо? Да, има такова нещо, да, със сигурност.
Защото... Друго да някой да ти каже, това е, всичко е разписано и компонираме и аз солирам и това е. И това са защото то е малко... Ама не знам, тогава трябва да поемеш и ти инициатива. Не, така ще го изсвиря. Аз така правя. Това е вече като вие някой несигурен и казвам, аз ще го изсвиря така. Да. Даже няма нужда да му кажеш, ако си достатъчно уверен в себе си. Защото ми се е случвало да... Нали, тази несигурност да се прехвърли върху мене, което е много тегаво за групата, когато барабаниста... Обикновено в такива случаи почваш да бързаш. Не знаеш, че винаги по иерархията надолу всеки е... Мисля, винаги първият, който трябва да се обвини е барабаниста и после сам аз. Да, да. Защото по-така солистично настроените хора, те имат малко такова чувство за... Поемане на отговорност за тях е трудно. Не, виж сега, то всъщност не го правят. Да, то си е така. Защото просто не го правят, не че са лоши хора. Да, това е. Просто не са свикнали да поемат отговорност за общото. Той това е така. Така предпускам. Не са свикнали да поемат отговорност, защото казваш, викаш, не, че са лоши хора, това ми харесва. Не, защото среща се, ние сме говорили, може би, не знам с тебе става ли въпрос, но има го в един момент това, дето като сте музиканти, съберете и си говорите, или за музиканти си говорите и някакви неща изобщо. И в зависимост от това колко хубаво, в кавички, свири някой, толкова по-добър човек го се. Има го този момент, дето... Естествено. То не може да свири, този букук, нали, може би малко крайно, нали, се взявам. Това не знам, но си съществува, като... Което е малко... Това при актерите дали е така? Режисьора ще ни каже ли? Аз не съм режисьора. Колкото по-зле играе, толкова по-добър човек ли? Не. Обратното, да. Все едно, ако някой актьор може... Тоест, ако видиш някой, който е супер добре си изиграл... Не говорим, че играе лошо, но казваме, че е много добър човек. Ако прекалено много казваме, че е много добър човек, значи не играе. Ма това какво казвате е едно, а какво си мислиш е друго. Ако много казваме, че е много добър човек... Значи да играеш добре, трябва да си гаден. Но ние по-интересно говорим за другото. Значи има някакви разлики. Това ще го... Има някакви разлики. Продължаваща тема. Да. И не знам защо е. Не мога да си обясня. Направо ми е впечатление, че това сякаш има огромно значение как свири. Какво значение има в джазовите, в джаза това не е голям такъв малко грях, така да се каже. Да, тотално грях е, да. Аз си спомням в Холандия, ти помниш ли го Йоханес? Аз вече на никой не обръщам. Това е... И много хубаво да свири, какво това? Да. Сеща се Йоханес, беше ли по това време? Имаше един австриец контрабасист. Йоханес, да, скоро го видях. Да, дето беше тук в София Лайф. Свириха с Мартин Лайф не го видях, ама в Амерсфорд го видях, случайно. Той там в Роттердам нещо. И той като дойде беше, нали, трудно му беше, той беше малко класика ли беше сигурно повече и му беше трудно да свири джаз. Той е най-голямата душичка на света, най-добрия. И въпреки това, нещо в мене, нали, на магистър джаз, нали, не съм го казвал, нали? Но това подсъзнанието ми го казва и аз викам, човек, това не е така. И на мен го казва подсъзнанието. И ти се бориш с това, нали, на сила, до един момент, до който имаше един, кой беше, Винсент Херик ли беше, саксофонист, който беше много злобен към всички там като цяло, беше много такива коментарчета. Фърляше и дойде време за него майстор Сков и каза, има ли тук някой, вика, тук около вас могат да има някакви хора, които в момента не свират много добре. Това не трябва да ви кара да ги мислите, че са някакви по-лоши хора. Най-малкото вика, защото след 3-4 години те могат да се упражняват, станат много добри и те си казват, то дет ми викаше, че съм глупак ли, сега аз къде съм, път ти къде си сеща, нещо такова. Между другото, точно това ми каза за мен Джин Джаксън. Че така е взел гига с Хърби Хенкок и Уейн Шортър. Как го заявиш, това е интересно, да. Джин Джаксън. Той е още от тогава. И той е супер душичка. Той е най-голямата душичка. Той е страшна душичка. Аз това не съм казвал много хора, но сега ще го кажа, защото сме братя. Кажи, души си за да. И той каза ми, аз понеже винаги съм се отнасял добре с всички. И тогава Хърби свирише с тая Тери Ли Карингтън. Жената барабанистка. Тери нещо си. По това време 90-те години все още в щатите е било някакво странно да е жена барабанист и те са били някакво странно отношение към нея, но той е бил душичка
И тя като има някакъв по-важен гик от Хърби, как ще имаш по-важен гик, както да е. Има нещо там. Да. И си казва, ще му се обадя на Джин, той е готин. И казва на Хърби, имам барабани за тебе. И се обадил и те си свирили турне с Хърби и Уейн. Да, той 10 години. Само защото си готин. Да. А не защото има 10 барабанисти да свират. Пак хубаво. Да. Доналд Едвардс, сеща се Доналд Едвардс, барабаниста. Той, като един път бях при него там от Хронинген, нали, даваха някакви пари да ходим за уроци. Повечето не ги използвахме за уроци, но този специално отидох при него и повечето. И това беше много готино, защото аз всеки път, като отида, нали, на някакъв такъв урок, за един път, какво да го питаш човека? Аз по-скоро да си говориме нещо. Да. И нещо стана въпрос за това и той вика, той иска part of the game. Това е част от... Хем да си... ставаше въпрос за това, нали, как примерно да разбереш, че си свирил... Нали, как искаш, ти си част от някой групата и какво очакваш от него или от нея да им свириш, дали свириш парчетата, да им свириш парчетата. Разбираш? Мисля, дали да го свириш по-малко да свириш, дали свириш Защото нали, ти да викаш, ти слушаш солиста, обаче има много различни начини да акомпанираш. Не може да е по-отворено, някой солист може да ти каже, Васко, искам само да ми свириш half time, примерно, да не ходиш много, да си мега спокоен. Да няма много имитация, такива работи. И стана въпрос нали, за това, как да го разбереш това. И той вика, много е трудно, в смисъл, много трудно. Вика, той е част от играта, хем да го питаш, обаче хем и да не го. Така да го извъртиш, че все едно те сами да ти кажат хората как, нали, примерно вие сте свирили, дали, това много ни хареса така, както го направи, или тук това, дето го направи, ни хареса, нали. Ама не да ги питаш, тук на второто парче си ги хареса ли, защото това е тъпо, нали. Да. Това малко Джин беше много добър. Тук ни правят знаци, няма проблем да кажем, нашия оператор, моята съпруга Кристина Топалова, благодаря ти, много ти си страхотна, весели празници. И да, кажа за Джин, тази история, която сетих за Джин Джаксън, да ти казах, нали, че, защото то си е малко, аз го усещам така все едно, нали, някъде Джо Фарнсворт, сещаш се? Джо Фарнсворт. Аз това мисля, че казах на някой, ама не мога да сета къде беше, с кого стана въпрос, наскоро, преди година-две там може би и повече, около COVID. Беше отишъл в къща на Алан Долсън, който е негов учител по барабани, който Алан Долсън е някаква легенда, нали, от учителите там. Той е бил учител на Джин, бил учител и на Стив Алтенбърг. Само те други. И нали така започна Джо вика, джаз музикантите сме едно семейство. Барабанистите сме друго семейство. По-малко, да. Учениците на Алан Долсън сме трето семейство. И в още това, което си говориха там, беше с Джон Рамзи, който сега живее в къщата на Алан Долсън. Той е ученик, него вписал е книга, така няма значение. Но това, за което си говориха много, беше точно как да се отнасяме едни с други и това, нали, за... Трябва да ги разделяме нещата, да. Така. Това не знам в другите професии дали е така, но тук много е така, не знам защо. Аз съм го преживявал и ти си го преживял, всеки го е преживял. Всеки го е преживял, да. Това някой като свири готино едва ли не е... Да, и някой като не свири добре, все не става. По принцип, все едно като човек. Което е безумно. И това, което... И другото, което това рефлектира върху себе си, защото дните, които свира супер добре, аз съм Господ на следващия ден, съм агент 007, най-малко съм на следващия ден. Да. Ако свира супер зле, едва ли не съм пред самоубийство. Да. Което също е... Което е безумно. Изисква време да свикнеш те емоции, които бушуват в тялото ти и главата ти. Да, с което е безумно, не знам. Точно това, което... Това започнах да казвам, че може би не съм го казал на толкова много хора, защото го усещам като нещо, което трябва да седи в семейството на учениците на Джин. Сега не знам дали го е пратил това и на другите. Най-вероятно, защото изглежда някакъв много дълбокомислен имейл, който го е мислил дълго време, едва ли го е пращал само на един човек конкретно. Но последния път, като бяхме, не мога да се сетя дали беше там бакалавър, като завършихме, или магистър, няма значение. Няма значение какво е било. Става просто, че ще ни е едно последен час с Джин, събрал ни всичките барабанисти и вика, айде сега, помислете
ако имате някакъв въпрос, по което и да е, пишете ми имейл, нещо, аз ще ви отговоря. И аз знам, че когато някой ти каже така, ти трябва да се възползваш. Аз мисля, защо не го питаш човека, трябва малко помислиш. И измислиш си някакви такива въпроси, които моите тогава 28 годишна глава 9, нещо такова е мислила някакви глупости. И му пиша някакви неща и той ми отговаря. Питал съм го какво да си упражнявам, какво да правя, ако нямам помещение, някакви глупости. На практика, сега като ги погледнеш от тази гледна точка, да. И той ми отговаря. Каквото и да правиш за барабаните има значение. Си бравни се тази година. Не така, но да, в общи линии това е извън, едно изречение. И следващите там няколко параграфа бяха точно за това как трябва да подхождаш. Аз си го как трябва да се отнасяш с другите музиканти и другите барабанисти. И това, което беше най-хубаво ми беше направо впечатление, беше написал всички други барабанисти са ти братя. Без значение как ти се отнасяш към тях или как те се отнасят към тебе. И трябва винаги да им помагаш, винаги си готов за тях там. Дори те в момента малко да не се държат добре с тебе. Викам, ти това ли? Викам, това ми е написал за чао за винаги сено. Да. Викам, значи има нещо. Значи важно е това. Да. И това то изглежда като нещо, което някой го е мислил. Да, изглежда като от опит такова. Да, минал е през този път, де ти викаш, нали, да съдиш хората за това, което нещо те не са виновни. Нали? И това е, което е... Не трябва да съдиш хората и себе си не трябва да съдиш. Да, ама това не е лесно, но да се надяваме да си го научат там зрителите. Викаш, ние сме си го научили вече. Мисля, че тук да ни дадат повече знаци от студиото, може да приключим този епизод празничен. Нещо, я кажи нещо. Чиста Коледа. Нещо ще имаш ли скоро, тук да свириш някъде? Почивка. Свириме с вас, кога свириме? Февруари, той има време с тогава. Януари имам някакви неща, ама не знам кога се трябва да ги гледам. Какво ще? Това подкаст не е да се рекламираме, а да си говорим интересни неща, които на нас са интересни. Много благодаря. Това ми беше първият подкаст. Чао, весели празници!